Ето какво добавихме в SmartTest за новата учебна година. При въпросите тип свържи двойките, вече може да добавите дистрактори, за да са по-сложни. При създаване на тестове с изкуствен интелект, освен въпроси с избираем отговор и свържи двойките, вече се създават въпроси и с липсващи думи. Специално за учителите по информатика създадохме нов тип въпрос с програмиране. Чрез него кодът на учениците се изпълнява и проверява автоматично. Ще ви покажа как може да автоматизирате проверяването на два въпроса от матурата по информатика, които носят общо 40 точки. Ето как работят новите възможности. На този въпрос учениците трябва да свържат знамето с съответната държава. И ето как може да добавим дистрактори. От бутона добави двойка, например ще добавя знамето на Уругвай, което много прилича на гръцкото, а отляво полето го оставяме празно и ще добавя и знамето на Норвегия, което прилича на датското. И ето как изглежда въпроса при решаване. И ако го реша набързо, ще видим Smart Test как го проверява и показва верните и грешните отговори. Когато създаваме тест с изкуствен интелект, например от тема човешки скелет на български език, вече ще видим и въпроса тип липсващи думи. Първо имаме 8 въпроса с избираем отговор, имаме 2 въпроса с свържи двойките и 2 въпроса с липсващи думи. Ето как изглежда новият тип въпрос програмиране при решаване. Първо ще ви покажа по-лесна задача, а след това ще вмъкнем 2 въпроса от матурата по информатика. Учениците виждат код, който трябва да редактират. В този случай кодът трябва да прочете 2 числа от стандартния код и да отпечата сборен. Ще създам една променлива съм и ще я отпечатам. За да проверят дали кодът работи правилно, учениците могат да го изпълнят с примерни данни. Ако изпълня този код, ще видим, че входните данни са числата 2 и 3, очакваният резултат е 5, а моят резултат е 0 и е грешен. И ако поправя кода и го изпълня наново, ще видим, че вече работи правилно. А когато учениците изпратят теста, кодът автоматично се проверява с други данни, които вие сте задали предварително. Ето как може да създадем този въпрос и тези от матурата. Ще създам нов тест и ще поставя заглавието на въпроса. А от падащото меню ще избера тип програмиране. Ще ви се покаже код, който учениците не могат да дописват при решаване. Аз ще оставя main метода празен. От тук може да изберете програмния език, като за момента имаме C# и Python, скоро ще добавим и Java. От таба примери може да задавате входни данни и очакван изход, с които кодът ще се изпълнява автоматично. Например, за вход ще задам числата 2 и 3, а очакван изход 5. И, например, 50 и минус 10 и очакван изход 40. Учениците ще могат да виждат и изпълняват кода си с първия пример, а другите ще се изпълняват автоматично след изпращане на теста. Задача 26 от матурата по информатика е подобна. Тук трябва да се отпечата коя цифра най-често се среща в числата от А до Б. Ще копирам условието с първия пример, а след това ще въведа примерите в SmartTest. И това е всичко, което ни трябва. Ето как изглежда при решаване. Ако изпълня кода, няма да получи резултат, но ако отида на верните отговори на матурата и копирам примерния код и го поставя тук, и като го изпълня, вече резултатът е правилен. А като изпратя теста, отново се проверява с другите примери. Задача 28 от матурата е по-сложна и изисква четене от файл. Ето как може да използваме в SmartTest. Отново ще копирам условието. А този път от примери за източник ще изберем файл. И тук може да напишете името на файла и вече входът, който ввеждате тук, ще е съдържанието на файла. Ще използвам примерния изход от матурата. Като ще въведа и съответния вход. При решаване изглежда по същия начин. Ако изпълня кода, ще видим, че не работи правилно. И ако отида отново на верните отговори от матурата и копирам кода за 28 задача и го поставя в SmartTest, след като го изпълня, вече виждаме, че програмата работи правилно. И това е накратко за новите възможности в SmartTest. Ако искате да научите повече, последвайте ни във Facebook или в Instagram. Пожелаваме ви една много успешна учебна година. До скоро!